А сега ще ви обърнем с главата надолу или с краката нагоре. Вие сами си изберете. Това със сигурност е поредната уникална история на Краси Боев. Днес ще ни срещне с семейство, което абсолютно доброволно отива да живее в къща, обърната с покрива надолу. Да, добре чухте, покривата е забит в земята, а мазето гледа към небесата. И не бъркайте тази къща с онази край морето, която е създадена единствено и само за атракция на туристите. Тук живеят 5 човека и още няколко кучета. Но стига съм ви разказвала, гледайте. Сега ще ви покажа нещо изключително интересно. Не знам така или така да застана, но ще видите нещо страхотно. Здравейте! Здравейте! Приятели мои, аз обещах на хората да им покажа нещо изключително интересно. В случая е къщата, в която вие живеете, нали? Тук живеете. Тук живеем, да. Как се живее тук? Ами, много, много приятно, много интересно. С краката голямо, нагоре. Да, голямо предизвикателство да живееш такава къща. Тавана ни е в мазата, мазата ни е на тавана. Уважаеми зрители, представям ви Екатерина, Стефка, Христос и малкия... Как се казваш? Я кажи ти. Сократис. И малкия Сократис. Семейство, което живее в къща, обърната нагоре с краката. Нали така, Христос? Да, точно така. А вашия живот така ли е? Обърнат ли е? Не, не. Много е добре даже. Може да се вижда обратно, всичко да е обратно, обаче нашия живот е перфектен. Перфектен, така. От колко време живеете тук? Ами, в къща живеем от 5-6 месеца. На нас много ни харесва, беше мечта на майка ми. Много добре се чувстваме в къщата, много е интересно. Много туристи идват всеки ден с автомобили, с автобуси. Цяла България. Стефка, ще дойдеш ли, моля те, при мене? След като на теб ти е било това мечтата, защо? Какво? Как може човек да мечтае да живее в такава къща? Шантави хора, шантави идеи. Харесва ни да е по-различно, по-интересно. Има дух тази къща, има живот в нея, има топлина, има спокойствие. Но си нямате тераси. Това е тераста, нали? Това е терасата. С парапета е надолу. Парапета е надолу, това е гаражната врата. Това ви е гаражната врата, така? Да, това ни е гаражната врата. Но това не означава, че нямаме местенци, където можем да стоиме на въздух навън, да си простреме дрехите. А защо мечката е обесена с главата надолу? Не е обесена. Това е синхрон с къщата. Наклонено. Обърнато надолу ни е животинчето. Това е. Обаче интересното е, че тя, освен че покрива е забит в земята, а мазето ви е горе в небесата, тя и е крива. Защо е крива? За да е по-шантава. За да е по-шантава. А вътре така ли е криво? Така ли ще ходиме настрани? Не, няма да ходиме, но стените ще ги видите и вас мъничко ще ви изненадат, особено прозорците. Да, ще ви бъде приятно да го видите. Как? Наравно ще будем. Равно е, нали? Равно се вървим. Да. Добре, ще ме поканите ли вътре? Разбира се, да. Да, благодаря. Се благодаря. Така. Заповядайте. Благодаря. Това е тавана. Това не е покрива тавана. Точно така. Точно така. Да. Имаме кучета вътре, да ни притеснява, че извинете ме. Да се качваме към мазето. Да се качваме бавно. Ека, няма нужда да питам.
И това е обърнато на обратно. И това е обърнато и още неща има обърнати. И главата ми се върти как да започна да обръщам и цветята. Така. А, тук това... обаче виждам пропуск. Дядо Коледа си е нормален. Да, тук вече влизаме като нормални хора. Е от тази врата да. Се влиза нормално. Столовете са така. Всичко ни е нормално тук. Не, ама, обаче не всичко е нормално, защото погледни. Искате ли да ви демонстрирам как? Първото ми отваряне беше така. Изненадате. Цак и се удря. И се удря и то жестоко. И се гръм и тряса. Да. Но сега, сега как отваряме? Покажи ми, моля те, как ами се отваря. Ами сега отваряме и внимаваме. Стоиме, говориме си и си държиш. Дълго е така. Така. Дълго. Джари е това. Джари, здравей. Говори ли? Да, Джари говори. Ще каже ли нещо? Или? Не, много сме близо до него. Няма да ви каже. Той е малко срамежлив. Това е наклона. Който ние имаме. Ето е колоната. Също е крива. А забелязвате? Тавана. Така. Върви на... Тавана, върви наклонен. И това не е тавана. Това е мазето и върви. Точно така. Това върви. Точно така. Точно можеш така. Ли да ме качиш в мазето? Защото аз първи много ми харесва да кажа, мога ли да се кача в мазето? Защото не знаеш как казваме. Ние, знаем. Другите обикновените хора, като казвам, дай да слезем до мазето, за да вземем кисело зеле, за да вземем вино. А с вас, в случая, казваме... Ние казваме всичко на обратно. Да. Айде в мазето. Това е основата на къщата. От вашите основи се открива една невероятна гледка. Това е нещо изключително. На много малко места може да се види това. И няма нищо по-хубаво от това да отвориш очи, да погледнеш това, което е пред очите ни. Това е наслада. Къде? Жив си. Чувстваш се жив. Да. А когато натиснете в Google Марчево, първото нещо, което виждате е обърнатата къща. И тук на този паркинг лятото спират доста автобуси. Да. Постоянно имаме туристи, които желаят да се снимат. Да. Много ми е интересно, като ги гледам какви пози правят. И най-интересното е, ние не сме от този край. Аз съм добружанка. Това беше едно мое решение. От раз. Дойдох, влюбих се, останах. Това е моето место. Кой е най-странният въпрос, който чухте тук от турист? Въпросът, който мен лично много ме озадачи. Един мъж ни попита, ама извинявайте, какво се е случило с тази къща? Казвам, какво имате в предвид? Земетресение, може би, или нещо паранормално се е случило с тази къща? Този човек си е помислил наистина, че къщата е извадена. И е обърната, след като е построена. Точно така. Точно така. Ние дойдохме от големия град в малкото село, за да си почиваме така от забързването на ежедневие. Но има страшно много туристи, които са пълни с въпроси към нас. И ние не успяваме винаги да отговорим на тяхните въпроси. Искаме си нашето спокойствие, нашето уединение. Но няма проблем. Това е малък проблем. Христос, ти знаеш ли как е построена? Разбираш ли от строителство нещо? Знаеш ли? Не разбирам, не. Не разбираш? Дойдох на готово. Хората, които съм питал, не е лесно. Не се прави лесно. Когато тъщата ти каза, че е мечта да живее тук и съответно, нали, жена ти каза, как реагира? Аз съм най-нормалният отбит. Ги са плати. Имаше и други клиенти, които искаха да купят къщата в този момент, но на Бога собственика реши да... Си избра нас. Да, защото ме усети колко много силно я искаме. И като я купихме, имахме предложение да я купят от нас. След една седмица на много по-висока цена, но ние отказахме категорично, защото мечтите не се продават. Къде живеехте преди? Ние сме от град Тервел. Там живеехме. Оттам започнахме да правим магазини за дрехи. С това се занимаваме цялото семейство. Магазин след магазин. Така стигнахме и до Гоце Делчев. Много ни хареса района.
направихме няколко обекта в този район. И сме си тук за постоянно, харесвани много. Спокойствието, града е много развит, района, и се живее много добре. Как се запознахте двамата? Сега съм от Гърция. Да. От 91-а година съм в България. Вече сам българин, мога да кажа. Интересното е, че беше любов от пръв поглед, поне за мен. Аз го видях в едно много известно заведение във Варна, но той беше доста почерпен. След това, в продължение на 3 години, аз разпитвах кой е този мъж. Но не можех да разбера кой е. В един слънчев ден, като минавах така с колата ми, го видях в една кола, успях да запиша номера, потърсих в Google, написах му съобщение дали е жени и той ми каза да. И аз казвам, какво се случва тук? 3 години аз чакам на празно. А в крайна сметка се оказа, че телефона, който е посочен в Google, е на неговия най-добър приятел и колега. Оказа се, че той е свободен, нещата се случиха много бързо. И това е резултата от тази красива любов. А ти доведе ли твоята гръцка рода да види? Още не съм. Не смееш? Не, няма време до сега. Но ще стане скоро. Снимки показали? Да, разбира се. И? Чудец е. Какво е това? Судба са ви. Как си живее там? Как е това? Мило семейство, въпреки че къщата е шантава, тук живеете добре и задружно. Няма хаос какъвто, нали, все едно като обърнеш нещо и то всичко започва да се търкаля, да става, смесва и така нататък. Изглеждате ми задружно семейство. Да, щастливи сме много. Нищо, че комина ни е долу, но от време на време при нас има пушек. Ние сме нормални хора. Не може да има само любов. Има и дим от време на време. Пожелайте си нещо семейно. В такава къща какво се пожелава? Като във всяка една българска къща се пожелава здраве, любов, всеотдайност, трудолюбие. Това са най-красивите неща. Да сме винаги толкова сплотени, да сме живи и здрави, да сме винаги толкова находчиви, предприемчиви и с лекота да не се сбъдват мешите. Това пожелавам.